Ти ли станахме прекалено толерантно общество? Това лошо ли е? Ами не, толерантно, смисъл, какво значи? Толеранс е основата на демокрацията и на социалното общество. Но това пък да прикриваш заради извращенията, които се случват напоследък в обществото, да прикриваш изкуството и да го цензурираш. Или, примерно, във филм, когато героите правят любов, да не може да се види голота, когато е естетично заснета, заради всички едва ли не порно снимки, които ни заливат като чалга култура и голотията, която се налага не само в България, но и в цял свят.